Здравейте, току-що идвам от Хаджи Димитър. Забравих да ви кажа, извинявам се, че повтарям на ново клипа. Според мене, почти целият Хаджи Димитър ще гласуват за Атака. И аз съм за тях. И просто ви казвам, че нещата, това, което го представят по телевизията, е пълна манипулация с хората и с народа. Това е. И използвам възможността да ви запознавам с един много твърд атакист, който сега ще ви каже нещо. Добър вечер. Българският депутат Волен Сидеров. Това е лице, което няма аналог в света. Ако някой знае да каже за Омир, за Шекспир и за Гьоте, да знае трагедиите на Ескил, на Софокъл, на Еврипид, да знае демагогията, да знае лицемерието, да знае човещината, да знае разбирателството. Най-добрият човек, който трябва да се избере, това е Волен Сидеров. За България. За България рухнаха, изнемощеха, хората гладуват. Той е националист и аз го обичам от все сърце. Той е истински българин, защото няма в България българи. Благодаря ви.